С камери снимай, да си турай. Работим. Браво, Веси. Да. В колко футболни турнири участваше, че не разбрах? Да не сте втори от два отбора. Целият парк ти го приписва, момче. Сега че тук се хвърля. Целият парк ти приписва и сега викам кмета на столично. Работим! Работим! Хайде, Данчо. Данчо, как се наведе? Ми фащаш и хуя, това е кадъра. И той снима. Направи движението. Давай. Гледай, так. Той е долу. И Весо, снимай Весо. Това са пълни смесо. Айде се. Сериозно вече. Айде. Дами и господа, Европроекта за децата от Могилино върви успешно. То може. Снимай го. То може. Хайде. Айде. Хайде! По принцип не можеш, не че съм подстрекател, ама не можеш. Ще го направи. Може. Швайнштайгер. Убиха Бин Ладен, няма за кого те използват като тижиш там. Той ще си пусне брадата. Охо, Може пъш в Америка. Башкан спасител. Супер. тежка работа. Ще търся някакви други неща да се вършат. Си бригада. Да. Печенца, това Хич няма. Дебил, това са човекът се пуска. Ама кога се чува, бе, кажи на хората да знаят. Химия. Тука, тука и тука. На курата е най-важно. Само бургери, това е страшна химия. Само бургери, Не, давай. Ставаш да станеш як бургер. Остай лоста на децата, бе, ей! Децата от Могилино.